И здравейте потребители на Газери БГ. Днес ще играем Shakes and Fidget в един приват сервер, който много ме кефи, защото... да, и забравих да ви кажа, че линка се го има в описанието. И виждате, много яко. Ето. Ако чувате леко силно, ако чувате силно крещене, това е от брат ми. Защото трябваше да се преместа, той също е и много шумен и се чуе тук. И извинете ако се чува. Се снимам и още един клип на един друг приват сервер, който също е як, който съм 140 ниво. И съм, такова, гледайте. Гледайте сам. Значи ето, тук цъкате. Така да станете златен. Аз си го направя златен са. Моят. Защото и на другия 140 ниво ми е златен. Това е смачка. Какво прави смачка на хартия в играта? Тук ли? Якъде. Има чак предмети от училище. Това го взимам непременно. И е това. Оха. Майче... вижте, значи... Сервера беше едно такъв език. Аз го промених на английски. Иначе беше на такъв. Окей, аз вземам тази мисия. Ако ми чувате, пирното цъкане на мишката ми. Съжалявам. И забравих да ви кажа. Това. Giveaway няма да се състои, защото изгубихме айтемите, рестартнаха сервера и аз изгубих айтемите, ме ги оставил ги преместил в един чест, рестартнаха сервера и аз ги загубих. Извинете, ама тя, които са записали, ще получат по 4 или 8 легендарки. Извинете. Така, отивам в дънжена. Да видя срещу този флеш голем дали си го победа. Да майка му дива. Майка му дива. Фак. Се отива е тук. Яйчето е много слабо. Не знам защо това са го служили за колан. Сигурно за... такова. Ugly Gremlin. Чакай, аз не бех ли по-напред от това? От тия неща. Или беше на другото? Yes. Да, yes. Е това. Така, извинете, ма сега съм слаб. За 43-то ниво съм слаб. Ще съм мога да го бия. Тука. Бам, мари. Така. Сега ми подробни клипове. Един клип подробен си имам. Чакайте само нещо да видя.
Окей, сега имам един клип подробен на кои игри се снимам и на какво, нали, такова, на какви игри в интернет. Вие виждате една от сега, от която се снимам. Така се правят такива неща, се търса привейт сървъри и се правят сървъри, и се правят клипове, в които ви ги давам. Така, още женете, тия може би, ако снимам на игри в интернет, те се бъдат на 3 части, защото снимам сега с Bandicam, защото знаете, че с Frapsa не може да се снима на това, на такива игри. Така че 30 минути се бъдат 3 части, 22 части, за да знаете, 10 минути една част. А това се бъдат, на Shakes and Fidget се бъдат отделни. Ето съм 40. Се бъдат... Не мога да се сета. Купа. Кое да си купа? Buy 2, Pay 3. Омага. Не знам. Добре, това си взема, защото не е добро. То е дракон. Така, това като стигна до 100-ното ниво, аз се играя и зад кадър. Докато стигна до 100-ното ниво, като стигна 50-то ниво, не се сещам точно. Просто не се сещам какво ще да кажа. Забрех. Аз това ми се дояда. Омага. Еми още 3 минути, хора. Обясни ви защо. Така. И подробният клип мисля да бъде след този клип. Да. И в него ще обясня какви игри ще играя. Аз вече ви казах. Не знам за какво да говоря повече. Аз казах всичко. Се намеря някакви... вие ми кажете някакви програми, с които мога да снимам в интернет повече време. Защото не ми се иска да снимам 10 минути, отколкото половин час. Не искам да снимам 10 минути, а половин час некъде. Аз се потърся някакви, ма не ми се вярва да открия. Така. Ето, вижте сега. Така. И мисля това е... Не. Още 60-50 секунди имам. Много са малко. Така, още не съм ходил на арената. Още не съм се бил също други.
Така и мисля това да заклипа, коментирайте, абонирайте и